Здравейте от студиото в Пловдив. В следващия един час ще се учим да плетем и то без помощта на куки, а само с помощта на нашите ръце, китки. Всички гости, които са тук при нас в студиото, невероятното разнообразие от прежди, които те са ни донесли, които вие ще видите, всъщност са на наше разположение и на ваше, разбира се. Не се иска много усилия, по-скоро сръчност и желание, поне аз така си мисля, и на пръв поглед ми се струва, че щом аз ще се справя, значи и вие ще се справите. За ръчното плетиво казва, че едно ритмично и успокояващо занимание, а в съвременната неврология специалистите потвърждават това, защото смятат, че това е хоби, което освен, че разпуска невероятно, има изключително благоприятно въздействие върху мозъка и психиката на човек. Някои научни медицински изследвания показват също така, че плетенето и почти всички други форми на някакъв вид ръкоделие всъщност ангажират вниманието по начин, по който го ангажира, примерно, математиката. А други пък определят, че има някаква връзка между плетенето и математиката. Дали всичко това е така и как се отразява то на хората, които ни гостуват в следващия един час, сега ще разберем от самите тях. Добро утро, казвам на Елена Андонова и Гергана Георгиева, които са тук при мен. А срещу мен на другия ни сет са Ирина Магали и Благовеста Маркова, които ще ни показват как може да се плете. Аз виждам, че дори Ирина е започнала своя шал, който ще довършим до края на предаването. Така, смятате ли, че плетенето може да го определим като някакъв вид хоби и всъщност ангажира ли съзнанието ни, по-скоро ни натоварва или ни отпуска? Елена? Здравейте! За мен плетенето е страст. Не е обикновено занимание, няма цел основна да се облечем, да се стопнем през зимата. За мен това е една съвременна форма на медитация, на релаксация, на отпускане и занимание за ума, откъсване от ежедневните проблеми и дава възможност на всеки един човек да разгърне своя креативен потенциал. Уверена съм, че това е нещо, което е заложено във всеки човек. Просто трябва да има шанс да се пробуди, да се покаже и тогава ще му помогне да бъде една цялостна личност. Като споменахте креативност, вчера, докато така се подготвих за предаването, дори разбрах, че, например, в педагогиката на Мария Монтесори, още от малки децата ги учат по някакъв начин да плетат, защото това се смята, че развива точно тяхната креативност, работата в екип. И освен това, по този начин биха могли да решават в последствие по-така сложни казуси от живота. Гергана, за вас какво е плетенето? Виждаме, че сте облечена с една изключително красива рокля, която сигурна съм, че е ваше производство. Абсолютно, да. Плетенето, освен че е вид хоби и едно разтоварващо средство, което бих казала така, че и много занимателно, много интересно. Това е, което мога да кажа. Значи по-скоро успокояващо, в никакъв случай натоварващо. Не. Не е ли изморително човек докато плете и така? Той си мисли сега, докато не обърка тази гримка другата. Напротив. Много разтоварващо е. Да, и по-скоро се освобождаваме от ежедневието, точно, което ни притиска така или иначе по някакъв начин. Аз като споменах тази рокля, сега тя ми се струва много сложно изпълнима. Така ли е и още взето тези отделни части на парчета ли се плетат? Виждаме, че отпред има нещо, което ми прилича на бродерия, но не знам, може и да е плетка. Не е толкова сложно за хора, които се занимават с плетиво. Да, на отделни парченца елементи, които са по-малки и по-големи и полагат се на кройка и после с помощта на мрежичка се съединяват, но всичко това е абсолютно ръчно. Да, като казахте кройка, т.е. когато се шият точно такъв вид дрехи, които са плетени, пак имаме някакъв модел. Трябва предварително да сме си избистрили дизайна, да знаем кое парче какво е. Да, всичко и трябва да се нагласи така, че за да прилепне на тялото. Нали? Ние си вадим кройката и по тази кройка след това слагаме фигурките, и с помощта на мрежичка ги съединяваме.
Така, ако трябва да говорим за начинаещи, каквато съм аз, например, откъде може да започне човек, така че да не го откаже съвсем като бърка 4-5-6 бримки, нали? Да не каже, леле, сега тук 5 пъти трябва да разплета нещо. Ами, как сега, да започнем? Минаваме през един много благодатен период. Разнообразието на прежди е огромно и дава възможност младите хора да не се откажат бързо от идеята да плетат. Най-популярни са дебели, едри прежди, които дават възможност с едри шишове да постигне за кратко време бърз резултат. Като тези, например. Да, като тези. Тоест, като ето тази прежда, например, която се плете с такива шишове. Добре е да се избере някаква материя, която е приятна на опип. Обикновено комбинации на натурална вълна с мек акрил или памук с вълна. Такива неща доставят много удоволствие на този, който започва да плете. Шишовете трябва да са леки. В една приятна обстановка, с лек, нали, с приятни хора, с музика. Това е един прекрасен старт за начинаещи плетачи. И по този начин аз си мисля, че когато са по-едри бримчиците, по-бързо ще виждаме резултата и ще се гордеем от себе си с постигнатото. Точно така е. В нашите курсове, които организираме от известно време в фирмения ни магазин, сме наблегнали на точно такива мънички проекти за начално плетене, за да не се обезкуражат начинаещите плетачи. Малки ленти за коса, шапчици, формичка за портмоне, за кълъв за GSM. Това е в рамките на час и половина, 2 или на 2 занятия. Всеки успява да се справи. И така добива самочувствие, че нещо може да завърши, да направи и има интерес да продължи със следващ проект. Аз ви слушам, но наистина признавам си, любопитството просто ме изкушава и хвърлям по едно око на другата площадка, където виждам, че този шал, който плете Ирина, всъщност резултата го виждаме, че се получава много бързо. Горе-долу са минали 5-6 минути от началото на предаването, но вече имаме едни примерно от 40 см готови и ми се струва, че е много лесно. Съвсем скоро аз също ще се присъединя към нея, за да се опитам да направя нещичко и аз. Но да продължим разговора тук. Вие казахте за вашите курсове. Интерес от какъв тип хора има? По-възрастни, по-млади? Ами основно млади хора. Млади дами в възрастта между 18 и 30 години. Обикновено са млади майки, даже някои се отделяха за малко да кърмят. И беше много приятно, защото хората на една възраст имат горе-долу сходни проблеми и бързо в една непринудена обстановка се амбицираха да постигнат някакъв резултат. Това дава и една друга насока на плетенето, че то напоследък е станало едно средство за общуване. Средство за общуване, събиране на хора с сходни интереси, не само по социалните мрежи, ами и в тесен кръг, където личният контакт не се губи между хората. И това ни беше една от основните идеи при реализирането на този курс, да възстановим връзката между хората. Така както някога една баба сяда и учи своята внучка една до друга да плете, как да държи куките, каква прежда да избере, какъв модел да подходи правилно. Това нещо малко е загубено в днешно време и ние се опитвахме да го възстановим. Личният контакт в плетенето. Аз така като ви слушам, наистина разбирам, че има ефект, защото всъщност това колективно плетене всъщност е не просто за постигане на резултати, а по-скоро за обменяне на идеи, споделяне на проблеми, така че човек да се оттърси от ежедневието си и да върви напред. Това е страничен ефект. Всъщност има резултат. Полезен страничен ефект. Да, има резултат конкретен от ръчното занимание, но има много допълнителни ефекти, които всъщност понякога дори са по-ценни от
самото плетене. Така е, наистина. Да. Гергана, вие предполагам, че общувате с други ваши приятелки, познати, с които си обменяте така и идеи. Мислите ли, че има някакъв ренесанс към плетенето? Защото може би преди години се е смятало, че то е малко демоде, че, например, е много трудно. На времето, сега аз като се сещам, сме разглеждали списания, в които имаше 3-4 основни плетки. В едни години беше много модерен, примерно, английски еластик. Сега обаче техниките са невероятно много. Точно така. Смятате ли, че има такъв ренесанс? Абсолютно, да. Много хората са така амбицирани на последно време и интересно им е, особено тия новите прежди, които сега произвеждаме всъщност и плетем, абсолютен интерес. Вие тук ми казахте, че с тази прежда, която е пред нас, точно която виждам аз, нали мога да я разопаковам, ще ми покажете нещо, как може да си направим шалче, обаче с помощта на едни куки, които... Това няма да е на ръце. Да, това няма да е на ръце, но ние ръчното плетене ще го покажем съвсем след маничко. Сега, тази прежда аз ви я дам на вас, защото се опасявам, че ще заплета. Нали, трудничко е, трябва да се внимава. И тези куки, да обясним малко повече за куките. Защо са толкова къси тези куки? Тези куки са къси, защото тук са необходими много малко бримчици. Така? Само 3 на брой. И от тях ще направим един много хубав шал, който предполагам ще се хареса на всички, които ни гледат. Горе-долу за колко време можем човек да си изплете един такъв шал? Зависи. Половин до един час, зависи от уменията и от старанието. И дали си концентриран. Практиката така е. Практиката не е важна. Казахте за ренесанс. По-скоро бих казала революция. В плетенето, в техниките за плетене, в отношението към плетенето има една сериозна революция в последните години. Всичко, което базирано е на старите техники, които бабите ни са използвали, но те са го правили основно за обличане, за украса на дома. Докато сега тези неща еволюират. Те техники, примерно ето тази рокля, е базирана на една техника, която е на една кука, малки украси върху покривчици, дантели за легло и други подобни. Сега виждаме върху рокли. Дори има булчински рокли, базирани на такава техника, на една кука, финно направени. Друга еволюция. Ето този шал е също пример за точно така. традиционно плетене лицеви опакови бримки, най-елементарните, но преждата е иновативна, направена е така, че са фиксирани определени участъци, в които да влиза точно шишчето и се точно изплетат. това, нека да го покажем. Оформя се на камерата набор. се вижда точно така. Всъщност, това, което е бялото отдолу пухчето, то е просто като декорация, а горе са самите... Плетенето се извършва само в единия край. И всъщност това е една наистина традиционна елементарна плетка, която вече обаче... Най-обикновената опакова плетка. Ето това е революционното представяне. Старата техника с нов аранжимент, да кажем. Вие ми разказахте един много интересен и любопитен случай за това как хората са били провокирани в един американски град да докажат, че всъщност в Ню плетенето съществува. Преди няколко години една много голяма верига супермаркет, универсален магазин в Ню Йорк пуска реклама, която в хумористичен стил омаловажава плетенето като бабешко занимание. И следващия ден в социалните мрежи се организира едно много голямо движение и магазинът се изпълва с хора от най-различен пол и възраст, които изведнъж изваждат куки, плетки, започват да плетат там на място. Междувременно пред магазина се събират също толкова различни по своя начин на плетене, светоусещане, визия, пол, занимания хора и по този начин се доказва, че плетенето е достъпно за всеки.
Значи с него се занимават както лекари, адвокати, така и хора без образование, така и хора с артистични наклонности, които правят арт-проекти в съвременните градове. Много често вече може да се види облечени дървета, пейки, да, така различни... и в Пловдив също сме виждали на няколко места Да, такива. ние също имаме пред нашия обект Да, така облечени дървета. и вие. Но това е една световна тенденция. Това е едно движение Ярн Бомбик, което оформя околната среда. Всъщност, то е вик за запазване на околната среда с този нетрадиционен начин. Изплитат се дрехи на дърветата, на храсти, на определени архитектурни паметници, които искаме да запазим. И така се ангажират. Обикалящата ни действително си става малко по-красива, по-шарена и с повече настроение. Да. Между другото, сега се сещам, че аз пак някъде прочетох, че, например, за курсове по плетене, мисля, че за Лондон ставаше въпрос, звездите, тези, които световно известните актриси, чакат по няколко месеца, за да се запишат, за да могат да се включат в едно такова обучение. Това е така. И има дори звезди, които са едно флагмани на плетенето. Например, Джулия Робъртс е известна с това, че винаги на снимачната площадка носи кълбо с прежда и по този начин релаксира. Също скоро се появиха едни снимки на бременната Катрин Хейгъл, която си е напазарувала в един така известен голям магазин за прежди в Ню-Йорк. Цяла торба с прежди, за да може да се подготви за бебето. Точно така, да. Сега вече виждаме, че Нели Ангелова е в етнографския музей. Вие заговорихте за това как нашите баби са гледали на плетивото. Сега тя ще ни разкаже малко повече. Нели, добро утро! Добро утро и от нас. Аз съм тук с уредника Мария Кръстанова, а зад нас пияното отрупано наистина с невероятни изделия почти на 100 години, защото знаем, че са от 20-те години на миналия век. Здравейте, Мария, от вас очакваме да научим всъщност ръкоделието. Какво място е намирало в дома на пловдивчанката преди един век? Здравейте на всички, които ни гледат. Зад нас са разположени някои от основните изделия на така наречените дантели, които са един сравнително, да речем, нов занаят за българките. Първоначално те се вграждат в частите на облеклото, като ризата, престилката и сукмана, но в последствие те стават част от интериора с навлизането на различните моди от Запада, тъй като в Европа дантелите са разпространени. Навлизането на дантелата в страната ни се свързва с брукселската дантела, която намира своята реализация в България чрез така наречената калоферска дантела. Може да покажем на зрителите. Нека да се насочим към коя част? Да. Ето тук може да видят. Калоферската дантела е специфичен вид дантела, който се трансформира, както всички тъкани в България, спрямо нашите интереси и виждания, и българката вгражда в него специфичните български символи, като розата, еделвайс и различни други растителни орнаменти. А те имат ли някаква такава функция, като пришивиците, да пазят? Да има такива заклинания направо? Ами дантелата е по-скоро част от интериора. Тя служи да украси мебелите, да покаже какво е сътворено отново от ръката на жената, така както шевицата. Но шевицата предимно има повече такива функции за самото облекло, докато дантелата не притежава това. Вие ми показахте тук тази възглавничка, която е рязана дантела. Нека да разкажем и за нея какво е особеното. Ами, особеното за нея е, че е от специфичен вид рязана дантела, която първоначално се произвеждала на ръка, но в последствие нейното произвеждане става фабрично и тя намира приложение в най-различни покривки, завеси, възглавници, всяка част от интериора бихме могли да я вградят. Да се приближим и към едно друго интересно изделие. Аз ще го взема така известно като кене. Много красиво, но и много трудоемко, доколкото знаем. Вие самата може ли да го изработвате? Ами все още не мога, но ще се радвам някой ден да се науча, за да продължим занаята и младите хора, тъй като е важно да се унаследяват.
Кинето е специфичен вид материя, която се произвежда от игла и конец, шие се без основа. За разлика от калоферската дантела, то се шие изцяло на ръка, без никакъв шаблон и се прави от много финна копринена нишка, за да бъде по-устойчива самата нишка и самата тъкан се вгражда конски косъм в нея и така тя се запазва по-дълго време. Може да се видят от блясъците от самия косъм, който оставят върху карето. А тази покривка тук до нас има и година написана. Какво знаем за нея пък? Какво е особеното? Ами в специфичните покривки, други тишлайфери, салфетки могат да се вградят, разбира се, инициали, за да бъде украсата по-пишна. Както се вижда в тази покривка, има година, тъй като тя е направена по специфичен повод за сватбен подарък. Освен годината, има инициалите на собствениците, на които ще бъде подарена и също така специфичните рози, които са символ на България през Възраждането. Това много скъп подарък ли е било на времето? Разбира се, ръчните подаръци са били много важни, тъй като българката сама произвежда всяка една тъкан за дома си и за да бъде изцяло целият комплект от всички части за бита, тъкани цялостен, това е било една ценна вещ, тъй като надали са можели да си направят доста от тях, но по-заможните семейства пловдивски са имали възможността да пътуват в чужбина и оттам да внесат също различни модели и тъкани, които да бъдат запазени до наши дни. Аз знам, че напоследък много жени всъщност се обединяват и плетат заедно. А преди 100 години това начин да се сплоти колектива ли е, да се съберат, да плетат заедно, да има ръкоделие или напротив е самостоятелно занимание? Ами първоначално българките сами произвеждали дантелата, но с навлизането на калоферската, брукселската дантела като пример се дава началото и на груповите занимания с откриването на първото училище за дантели и трудолюбие в Калофер през 1910 година. Се дава началото и на обучението по шиене на дантели, което става класово, т.е. общо занимание. Впоследствие то се наследява след затварянето на училището през 1933 година, се наследява в семействата и така жените предавали занаята на своите дъщери. Впоследствие те сами произвеждали, но за събиране общо като тимбилдинг, както вие го казахте, няма сведения. Ние сме така в навечерието на коледните празници по-скоро, но тук виждаме едно интересно изделие, което е за Великден предназначено. Каква е неговата история? Ами това е една специфична поставка за яйца, която е направена изцяло ръчно, с дантела е обримчена цялата нишка, то се сглобява, като цяло не изглежда така, това е сглобения му вариант. Но то е една специфична част от интериора, ръчно направено заедно с бродерия от традиционен символ ягодата, символ на женското начало, на любовта и представлява една богата украса за дома. И на финала на нашия разговор казахме интериора, остава аз да се приближа към масата, която специално сме аранжирали по този начин, за да видим и как е изглеждала преди 100 години една маса с покривка в един пловдивски дом. Благодаря ти, Нели. Предполагам, нашите зрители виждат, аз сега ще се опитам да започна да плета с тази прежда, която е вълна, чиста вълна. Тя на допир е изключително мекичка и нежна. Най-вероятно виждате, че вече целият ми панталон е полепнал с вълнени мъхчета. Сега Ирина ще ми помогне. Така, тя ще ни показва точно какво се направи. Искаш ли един път ти да покажеш, след това ще пробвам? Няма проблем. Така. Сега. По принцип няма нищо сложно в тази цяла техника. Елементарният начин на захващане на бримката е като се направи едно ето такова кръгче. Така. Ето такова кръгче. След което, нали, ти взимаш ето тази част и я промушваш. Ей, това е бримка. И всъщност съвкупност от много такива бримки се получава изделие. Колко ни са необходими на нас, за да започнем Ами в случая само 4, да речем. Само 4. Да. Добре. Сега, преди да сме продължили да го разплетем това и да пробваме втори път. Така.
Значи, Сега. взимаме, от началото има ли значение колко ще сме си оставили сега? Хубаво е примерно, малко тук? да оставим парче, за да може то да служи, нали, за захващане на другите 3 бримки в случая. Тоест Затова- тази част Да, ни е започни необходима някъде за от тук. направата на другите Точно бримки. така. Добре, сега. Аз съм малко Добре, странно го и направих. така става, абсолютно. Да. Пак ще се получи бримка. Така, след което си я слагаме тук или обратно трябва да Пристигни е? го. Трябва да се... Трябва ето така да бъде. от тази страна аз трябва да стягам, да, от другата. Мъжни се Така. ръка сега. Сега. И всъщност Това ли ни трябва? от това, Да. само една секунда, така като се захвани, с тази ръчичка Да, промушваш от значи тук слагаме отдолу тук и хващаш и хващаме тази другата. вътрешната. Точно Добре. така. И пак Само пристягаме. ще трябваше повече малко парченце Да. да оставим, но няма, пак ще се Добре, да получи. кажем, че ще направим Все 3. едно, тая ръка служи все едно по същия начин. Както плетем с куките, шишовете, така. всъщност по същия начин се захваща и с ръцете. Добре. Всъщност ръцете си са ни шишове в момента. Добре. По същия начин. Така. Просто аз оставих много малко парче. Да. Така. Тогава продължи само с 3. Пак става. Добре. Значи, слагаме си ги тук на Така. ръката. Всъщност захващането е най-трудно. Да, Така. горе-долу. След което, така, да, промушваш се, значи, захващаш си тази ръчичка, от задната част на така, дланта. и само От тук- прихвърляш бримчицата. Така. Обаче, тук изваждам ли го? Изваждаш я бримката и тази я прихвърляш И я на си я слагам лявата тук. ти ръка вече. Добре. В случай, точно така. След което пак взимаме. По същия Трябва да го начин. пристегнем обаче, нали? Да, хубаво е да се Трябва да пристегне. горе-долу да са ни... Така. Да, вече е Абсолютно. лесно. Браво. Добре. Така, след което отново... Точно сега, така. Така ли Хващаш беше? тази ръка. Да. Така. Добре. И Няма абсолютно. има ли значение как ги слагаме? Дали така или така? И тук ще стане различен вид пластик. Малко по-различно ще е, но не е много от значение. Колко е необходимо наистина да е дебела тази прежда, за да ни се получава по-лесно? В случая тази всъщност е доста дебела. Това е така дебела, която се предлага на пазара в България. Така. И изобщо в света. По принцип може да се получи от всякаква прежда, от средна до дебела дебелина за плетене на ръце. Понякога прекатват, използват 2 по-тънки нишки, нали, пак се получава, но не е задължително да е кой знае колко дебела. Тук има ли някаква тънкост сега, примерно, ето с 3, наистина може би е най-добре с 4. С 4 и повече ли трябва да са бримките? С 4 просто се получава по-широко, както е при мен, да. Аз съм с 4, но на теб също много добре ти се получава. Благодаря. Само да кажа на зрителите, че въобще не е трудно. Очевидно за хващането е най-трудното нещо. Да не говорим, че интернет пространството е изпълнено с хиляди клипове, които могат да ни помогнат, стъпка по стъпка показват. За да се научим. Естествено, когато някой ти го покаже така. А ти всъщност как си се научила? От интернет или имаш някой, който да ти покаже? Да, определено са ми показвали. Не от първи път се схваща, не е нещо сложно. Само трябва мъничко, нали, така да се замислиш всъщност, че ръцете ти служат като шишове. И самата техника, която ти знаеш при плетене на шишове, а дори и да не я знаеш, така, много лесно се научава от първи път. Сега аз виждам тук едно неудобство, което аз току-що изпитах. Не е добре като плетете да имате гривни и часовници по ръцете, защото много ще ви се заплита и има опасност да... Сега, тук аз виждам, че направих една грешка. Нали така? Привъртването на бримката, което ти спомена. Да, просто съм завъртяла очевидно бримката, но всеки дефект може да се превърне в ефект така или иначе. Абсолютно. Не бива хората да се отчаиват от първия път. И между другото, това плетене на ръце ми се струва, че наистина е като че ли най-лесният начин да видим какъв резултат получаваме. Един такъв шал като този, който ти започна, горе-долу за половин час можем ли да си го направим? Дори и по-малко. Дори и по-малко. И след като е готов шала, как съединяваме двете части? Зашиваме ли ги? Началото и края? Завършването е абсолютно по същия начин, както и при обикновеното плетене. Тоест взимат се 2 бримки, изкарва се, нали, една бримчица, след което тя се прихвърля на ръката
То това си е стандартното завършване пак се на захваща плетката. абсолютно Да, стандартно да, завършване да. на плетката. Ето по този начин. Аз вече го завърших. И след което правим сигурно След което вече се събира, нали, тази част с тази и от опаковата страна вече си го се захваща ето по този начин и се получава. Ето този Сега тук в шал. случая малко прикалих с дължината, но по принцип е нещо ето такова, да. Да, изглежда изключително красиво. Ти също си с такъв Да. шал, твой е в черно. Наистина много красиво. Говорихме тук за плетенето като вид общуване. Лично на вас как ви се отразява, когато се събирате на групи? Знам, че вие също правите такъв тип обучения за хора, които искат да се научат. На мен ми действа много успокояващо по Така. принцип плетенето. Забравям за всички проблеми. От хоби ми се превърна и в професия, така че контактувам всеки ден с хора, които плетат. Млади, стари. Забелязвам, че все по-млади хора искат да се научат. Което е много добре, защото очевидно използват тези начини да участват на някакви курсове или пък да почерпят от опит на някой вече, който има, вместо това, което сме правили ние на времето с нашите баби. Мислите ли, примерно, че деца в по-малка възраст биха могли да се научат да плетат? Да, сигурна съм, защото имам дъщеря, която съм научила и тя също може да плете. Не много добре, но все пак може. Но все пак може. Вие забелязвате ли, в този случай вие сте родител, забелязвате ли някаква връзка, в смисъл, когато едно дете плете или се занимава с някакъв такъв тип, има такова занимание или такова хоби, да и се отразява на нея, примерно, по-успокояващо, да я прави по-концентрирана? Да, със сигурност е много по-спокойна. Със сигурност. Защото мисълта е насочена към плетенето, а не към проблемите, примерно, в училище. И няма никакъв проблем с започване и завършване на изделието. Тя по принцип се занимава с такива ръчен труд и това и се отдава. Предполагам, че на всички деца на нейната възраст. Мислите ли в такъв случай, че плетенето е по-скоро за по-спокойни хора или за такива, които са по-изнервени? Не. И за по-нервни хора, защото когато човек мисли в плетката, започва да брои и не мисли за другите неща и успокояващо действа. Да, ето къде е връзката с математиката. Също знам, че плетенето е терапия след счупване на ръка. Така ли? Да. Това е официална като терапия. За раздвижване. Точно така, да. Това също не го знаех. Много интересни неща научих. Това обаче, което вие сега правите, е едно изделие, което би могло да намери приложение в нашия дом, нали така? Да. Значи все повече навлиза. Това е домашен текстил. Както килимчетата, така и тези пуфове все повече навлизат в интериора ни. Много са удобни, мекичко, приятно за сядане. С детето да седнете примерно на килима, да поиграете, няма никакъв проблем. Тъй като са направени от рециклиран памук, който е антиалергичен и е много подходящ за малки деца също, освен, нали, и за по-големи. Другото килимче, което е от чиста вълна, също е подходящо. Антиалергичен материал за бебета. Няма никакъв проблем да оставите бебето да си лежи примерно на такъв килим. На такова килимче. Другото предимство е, че може да се пере в пералня, което означава, че няма да събира прах и можете да си го перете по всяко време. Обаче, ако решим да си правим нещо такова, вероятно тази прежда, която трябва да използваме, е по-специфична. Тя може би е по-устойчива. Така ли е? Да, тъй като това е рециклиран памук, произведен по специална технология, наистина е много здрав, износоустойчиво е, антиалергично и няма никакъв проблем за плетене. И става бързо. Така, сега колегите наистина ми подсказват да покажем преждата. Ето да я покажем, но всъщност ето това са нишките, които са, то по-скоро е точно като текстил. Текстил, да. Начина по който го правите е с куката? Аз използвам една кука, възможно е да се плете и на шишове. За да си направи тази форма. Но според мен на една кука предоставя повече възможности за по-интересен модел да се постигне. Да, вие тук сте използвали определени, имало на някои места дупчици. Да. И аз си подготвям хастара според преждата. Големината, каквато вие пожелаете. И след това се облича хастарчето. И започвам с различни форми да правя, за да стане нещо по-интересно. И да прилича и на килима.
Да, за да може да се връзва с килима. Да. А това нещо, след като си го изплетем, можем ли да го събличаме и да го перем? По принцип може да. Тук се оставят връзки Така. и след това то се съблича Така. и може да се изпере и пак наново да се сложи. Добре. Едно такова нещо, направено в смисъл като натоварване, колко време би ни издържало? Колко устойчиво е? Много. Много Няма устойчиво. проблем, да, защото вътре е пълно с донапрен, който не се сплесква, така че нямате никакъв проблем. Доста време ще издържи. Самата вие как се запалихте по плетенето? Вие ми казахте, че вече вие и професия и кой ви Да. научи? Значи аз по образование съм инженер, но просто живота така, ме принуди, да. да, и от хоби стана професия, но моята баба ме е научила, от нея знам всичко. Всичко, което сте. Да. И мислите ли вие, че тези стари видове плетива всъщност сега просто намират по-различно разнообразие? Да, точно Или има така. и някакви нови техники, които на времето, примерно, не са Не, използвани? аз използвам абсолютно традиционни техники за плетене на една кука, но ги прилагам в нещо по-съвременно и модерно. Което е точно. И освен килимчета и тези пуфове, какво друго бихме могли да си направим за вкъщи? Да, аз в момента плета одеяло от прежда, която е с 50% вълна, много топли. То ще бъде нещо интересно, тип пачворк, от различни цветове, различни форми геометрични и мисля, че крайният резултат ще бъде интересен. А самата вие как предпочитате да плетете? С една кука или с две? Аз лично с една. Предпочитам. една. Мога и на две, но предпочитам, защото според мен се получават по-интересни модели. Добре, в моя шал също си мисля, че ще се получи. Така, сега, има обаче и друга техника за плетене с ръце, нали така? Можем ли да покажем и нея? И тази прежда тук подходяща ли е? Имате предвид плетени на пръсти? Да, плетене на пръсти, Добре. точно така. Всъщност точно тази, която съм захванала, е много подходяща Много за това. подходяща, Да, добре. абсолютно. И всъщност разликата е, че не се използват китките, не се промушват бримките чак до тук, а се използват примерно ето тази част, нали, тези 4 пръста, понякога само 3 пръста. И Добре, сега Начинът ще е видим. абсолютно Да, същ. Вие ще ни покажете. С тази техника какво бихме могли да си изплетем, освен да кажем примерно шалче, нещо друго можем ли да си изплетем? По принцип, да, можем. Можем и такива дълги туники да се изплетат, просто се набират повече бримки. Шалове бързо стават и са приложими в ежедневието. Точно така и наистина, общо взето като гледаме, е много достъпно, дори и децата биха могли да се справят. Абсолютно. Така. Това факта обаче, че все пак, ако трябва тук да работим само с тази част на ръцете и с китките, ограничава малко броя на бримките. Ако искаме да направим нещо по-голямо, правим отделни парчета или как се справяме? Също е абсолютно вариант. Вариант е. Абсолютно. Или по-дълги обръчи, които вече си имат корди, но там вече минаваме на другата техника. Да, плетенето с куки, защото те пак са един вид. Сега, нека да покажем и другото. Тук пак си захващаме обикновена бримчета. Пак си захващам обикновена бримчица, само че в този вид вече по-мънички бримчици. Примерно в случая ще плета на 3 пръста. На 3 пръста, добре. Да, така. Значи не е абсолютно същ. Изтеглят се. Когато решим да плетем по този начин, да, тук вече виждаме, че имаме 3 бримки. Когато решим да плетем по този начин, какви видове прежди да си избираме? Тази, например, преждичка Angel. Защо наистина има такова наименование? Защото наистина е изключително мека и пухкавка такава. Може да има приложение както за деца, така и за по-възрастни. Тя в случая просто е като ресничка, пухкавка, но всяка друга класическа прежда също би паснала за такъв вид плетене. А самата тази прежда може да я плетем и на 2 куки или по-скоро само за на ръка? Можем да я плетем и на 2 куки. Да. Вие сега колко бримки тук направихте? Тук съм събрала 1, 2, 3, 4, 5, 6 бримчици. Мисля да спра. 6, добре. И всъщност прихвърляме и пак събираме на другата лявата ръка, пак на 3 пръста. Да.
по същия начин, както и с китките, просто тук се получават по-малки бримчици. По-малки, да. Горе-долу, като гледам, максимум, който може да съберем на една ръка е до 10, може би. До 10 бримки. Или може би малко по-малко. Зависи все пак от ръцете на човек, наистина. В курсовете, които вие организирате сега, сещам, има ли интерес от мъже, момчета, млади? Не. Срамуват се. Срамуват се? Да. Но със сигурност им се иска и те да пробват. Не знам. Аз мога да се похваля, че баща ми всъщност може да плете. Това е... Някога е плел. Наистина това е добре. Пък и както разбрахме, има много сериозни професори, като лекари, хирурзи, които докато правят операции, примерно, и се налага нещо да си почиват. Аз също знам, или така поне понаучих, че също си позволяват да плетат, защото това е начин на релаксиране. Аз също продължавам. Моя шал наистина напредвам аз с плетивото. Мога сега, тук ще се прихвърля на другата ръка, за да се похваля и аз на нашите зрители. И не само да се похвалят, да ги окуража по-скоро, за да видят, че и някой без много така сериозни знания и умения би могъл да се справи. Естествено, като е с 3 бримки, става малко по-тънък шала. Всъщност, горе-долу за един шал, може би колко трябва да изплетем? Около метър? За един ето такъв шал като моя, някъде около 200 грама. 200 грама прежда е необходима за изплитането на този шал. 200-300 грама, да. Добре, когато говорим за шалове и шапки, какъв тип прежди са по-подходящи? Като материя ми е мисълта. На какво да заложим? Задължително трябва да има вълна в преждата, защото едно, че топли, второ, от топлината на тялото преждата се разширява и ако няма вълна, шапката ще увисне. Затова е хубаво да има някакъв процент вълна, която държи да е стегната плетката, освен че ще ни топли. Да. Добре. Сега ние започнахме тук темата с интериорния дизайн и това, което в момента е модерно. Вие също ми казвате, че е много популярно. Да. Нека сега да видим и какви са тенденциите всъщност и дали това, което е било... което са правили нашите баби в миналото, можем да го извадим и да му намерим някакво приложение днес. Нека да видим репортажа на Нели Ангелова. Тези забавни илюстрации от социалните мрежи вече не са повод за усмивки, защото плетивата се завръщат в интериорния дизайн. Специалистите съветват да прировим скриновете на нашите баби и да използваме дори стари покривки в дома си. Каретата и плетивата внасят много уют в нашия дом. Те са свързани с бита на нашето минало. Всеки е израснал с плетеното каре в секцията на хола. Те много добре кореспондират, разбира се, с стария български стил, с механата. Много добре също така се връзват и с стил Прованс. И за да е по-ясно на зрителите какво имам предвид, представете си слънчевата бяла къща в Южна Франция, обзаведена предимно с бяло дърво, извити форми. Там прекрасно би стояла плетената покривка върху спалнята, набрежно послана на масата, хвърлена върху дивана, върху кухненския стол. Обликът на провинциалната френска къща става популярен стил в интериорния дизайн. Дава усещане за уют, спокойствие и хармония, така че каретата му отиват. Смесицата от съвременното удобство с старинното излъчване не винаги е позволена. Естествено, в съвременните тенденции има и стилове като индустриален винтидж. Това е груб стил с недовършена мазилка, виждат се строителните материали, там където изобщо не кореспондира. Но за да обобща, ако имате един куфар, прибран от вашите баби или майки, наплетени покривки, винаги може да направите един кът в дома си, където да ги сложите и той да напомня за тях. Плетивата са актуални много. Значи, дори финната плетка и по-грубата плетка, в зависимост от това как ще я съчетаем. Много е важно умелото съчетаване. Дори напоследък има и много смесване на стилове, което се нарича еклектика. Както в нашия офис, кубистите груби форми с античния скрин. Там също много добре би стояло едно каре по-финно изплетено, независимо от това, че мебелта е по-груба, по-антична. Можем да покажем ето тук неща, които също така могат да имат практично приложение във вашите къщи. От хубавото плетено каре може да се направи едно стилно перде, а също така и ако имате любима стара покривка, която
вече е на петна, тук-там е изпокъсанка, отдърпанка, може да се изреже и да се сложи това плетено каренце на мястото. Разбира се, не трябва да прекаляваме и с тези неща, като всяко едно нещо, когато е в повече, вече става кич, става претрупано. Всяко нещо трябва да е съчетано с мярка и усет. Много актуални са плетените одеяла, плетени възглавници, също така има и плетени табуретки, като тапицерия върху табуретка с дървени крака. Също така и нашия пуф, който ние сами сме си правили. Той е изработен на една кука от дебела нишка по метода, по който са плели нашите баби. Но има съвсем друг вид и излъчване съответно. В спалнята, разбира се, плетената покривка би стояла много добре. Сега пак всичко е свързано с начина на обзавеждане. На масата в кухнята, дори може да се използва за поднасяне на кафе, чаша вода. Малкото каре също в хола ще стои добре. В повечето случаи този тип плетива, финните плетива са в бяло или натурален цвят. А сега вече по-ярките, по-грубите плетки, те също стоят много добре на един съвременен изчистен диван, на един скрин. Всичко зависи от това как човек възприема нещата. Значи аз върху този скрин бих сложила едно финно каре с кана, прозрачна кана пълна с вода, капачката да е чаша и естествено ще се пренеса в къщата на баба ми. Човек трябва да обзавежда дома си по начин, по който на него му харесва. Така че той там да се чувства спокойно, уютно и да се прибира с желание вкъщи. Разбира се, плетивата намират място в дома по-често през студените дни, отколкото през летните. Аз отново съм тук на основния ни сет, където продължаваме с още един начин на плетене с пръсти, който ще ни покаже Гергана. Сега, нека да покажем обаче преди това шала, който тя вече е приключила. Значи, човек като нея, който има професионални умения, горе-долу за 15 минути се справи с този шал. Аз предполагам, че за някой, който е начинаещ, ще му са достатъчни около половин час, максимум 1 час, но виждате какъв невероятен резултат, който е и много, много красив, пъстър и всъщност виждаме, че се получава един доста обемен шал, който ще ни бъде достатъчен, за да се стоплим. В тази прежда сега ми е любопитно. Има ли пак съдържание? Какво е съдържанието и когато наистина си плетем шалове, как да подбираме преждата според съдържанието? В случая състава е без вълна, така. Има микроакрил и обикновен обемен акрил с много финни полиамидни нишки, които задържат различните структури и дават шарката. Създава лекота, голям обем, лесност за поддръжка, дори може да го изперете в перални и след това ще бъде още по-бухнал и по-красив. Така че е удобен за носене. Да, и е много ефектен. Да. Наистина изключително ефектен. И понеже е много мек, може и малки деца да носят такъв шал. Няма проблем да се играе с него, не създава алергии. Вие ми казахте и това, което разбрах, за мен е изключително любопитно, че всички прежди, които виждаме ние тук, се произвеждат в Пловдив, в България и освен това предимно с български материали, което за мен наистина така звучи много добре, защото всъщност разбирам, че това, което си е в страната, си оставя тук и ние си го прелетем. Предполагам, че вие изнасяте и в чужбина. Като цяло материалите, които успявате да намерите тук, достатъчно ли са за производството на тези прежди и освен това ми казахте, че е вълна, но тя е много пъстро оцветена. Как въобще се правят тези процеси? Материалите, с които основно работим, са с произход България. Нашата основна цел и разбирането ни за работа е да се завърти един такъв цикъл, който да включва производството на суровини в България, труда да бъде в България, целият крайният продукт, изделията от тези материали също да се реализират в България, и в чужбина е добре. Да. Радваме се, когато имаме клиенти, но основно работим за вътрешния пазар и
цветовите гами. Всичко, което виждате, е базирано на нашите традиции. Особено етно стила. Имаме една такава серия, която е от българска вълна. Различни артикули. Цветовете сме ги избирали от багрите на чипровските килими, от котлинските. Правихме едно проучване. Губерите в Смоленския край, примерно. Тези цветосъчетания тези наистина са изключително точно ми напомнят като на едно времешните килими. Точно българския фолклор. Да. Това е най-добрият извор за вдъхновение. Престилки, също така носи. Много са красиви наистина. Предлагам да започнем, тъй като имаме само 10 минутки, да покажем как може да плетем на ръце, но използвайки основно пръстите си. Само пръсти, да. Така, каква дебелина прежда е необходима? Може и такава дебелина, може и малко по-тъничка. Някои даже си ги правят и двойна нишка, ако е по-тъничко. Да. Тогава вече ни се получава по-бързо ефекта. Да. Зависи. Така, сега. Така, започваме. Значи намотаваме го. И после в обратния ред между пръстчетата. Тоест, тук сега са ни фиксирани 4 бримки. Да. Ли? 4. Повече от 4 не може да са. Добре. Повече тук не може. По-малички изделия, така. Да. И започваме да прехвърляме, след като сме си направили 2 реда. Така. Започваме от този ред, който е първия всъщност. Да прехвърляме като бримки на пръстите. Което си мисля, че когато захващаме тези първите, не е много добре да са ни силно опънати, да има все пак някакъв аванс за прехвърлянето. Да, и после така си ги избутваме по-навътре. По-надолу, така. Да. След което още веднъж минаваме. 2. Така. Значи един път в едната посока, един път в другата. След това пак по същия начин, един вид изваждаме шишови, ги. си плетем. Ето, тази бримка. За какъв тип изделия е подходящ този начин на плетене? Примерно някаква лентичка за главата. Лента за глава, лента за коса. Шалче също би могло да се изплете. Но може би някакви такива по-малки аксесуари, по-малки. Те могат и да се направят няколко такива мънички ленти и да се съединят в нещо по-голямо. В нещо по-голямо. Да. А можем ли сега, въпреки че ми струва, че ще стане малко сложничко, да кажем, например, тук да сложим един друг цвят? Възможно е. Да. Възможно е от опаковата страна да се прикрепи следващия цвят, за да не се вижда, че е захванат. Така. И да стане по-пъстро. Така, колежката сега тук ми подсказва, когато всъщност се запълни цялата дължина тук на пръстите, след това какво правим? Как го изваждаме това? В смисъл, как правим дължина на шала? Дължината е, сега ще ви я покажа. Ето отдолу излиза дължината. То си излиза долу. Това, да. Ясно. Така расте в тази посока. Ясно, разбрах. Тоест, и тук в този момент вече вие имате на пръстите, в началото бяха няколко. Доколкото видях, няколко пъти бяхте намотали около пръстите. Само 2 пъти. Да. Сега обаче вече има само по едни бримки, които са захванати за пръстчетата. Следващия ред, който трябва да си го подготвим, още веднъж така приплитаме. И всеки път избутваме надолу, за да може да няма опасност бримките да излизат и да може по-лесно да си ги прокарваме след това. И така си ги прехвърляме една върху друга. Така. Това ми се струва малко по-трудничко в сравнение с другата плетка. Не, просто е въпрос на практика. Да, въпрос на практика, може би, точно така. Иначе няма нищо сложно. Ето. Стават ли все по-популярни тези по-лесни и по-достъпни начини на плетене? Или като традиции се запазва плетенето с куки? И двете неща върват успоредно. Някои хора, които са по-сръчни, имат афинитет към това да изпипват нещата, детайлите. Те се ориентират към традиционните методи и стават перфекционисти. Но други хора пък имат идея просто да покажат своята творческа личност и те се обръщат към по-лесните, по-съвременните методи. За младите хора това е най-популярното плетене. Няма две мнения. За хората, които искат да изплетат, примерно, подарък за коледните празници на човек, който е далеч от тях. Както при нас всяко семейство е разделено, почти има хора,
зад граница, най-доброто това е една прегръдка. Няколко часа ръчен труд, енергията на ръцете, нали, мислите за даден човек. Когато изпратите този подарък и той го сложи около врата си, на главата си, вие му придавате своята любов по този начин. И затова тези по-бързи начини за плетене намират все по-голяма и широка популярност. И всякакви хора, мъже, жени, особено от различни професии, дори се ориентират, просто да изпробват, да опитат и да видят, че не е нещо трудно. Не, това е лесно, достъпно занимание, няма нужда да се купуват скъпи материали. Дори от нещата в дома, които се намират, някои правят прежди от, примерно, стари текстилни изделия, които се изрязват на ленти и отново се плетат като прежда. Така че всичко, което мислите, че може да ви откъсне от проблемите, от трудното ежедневие, от градския живот, който е много наситен и натоварен, възползвайте се. Това е един шанс за релакс. Да придадете знания, умения и още едно нещо, което и Благовеста каза, нашите спомени на нашето поколение са, че бабите са ни научили да плетат. Това бяха едни прекрасни моменти, които сме споделяли и винаги ще си спомняме. Така че един апел към съвременните баби, по-малко сериали, но да обърнат малко внимание и малко време за своите внуци или дъщери, да си припомнят тези основни умения. Те не са демоде. Значи, това е една нещо, което бих искала много да се преодолее в мисленето към плетенето и към ръчните занаяти. Това е възвръщане към корените на човека, към семейството, традициите, които се предават вътре в семейството. Това, което са моите спомени за моята баба, за майка ми, която в трудните социалистически студени зими ни обличаше с сестра ми с преплетени няколко пъти половери, но винаги изглеждащи по нов и интересен начин, с красива бродерия. Аз съм закърмена с това отношение към ръчния труд, ръчното плетиво и искам да го предам и на по-младите. И за това сме се насочили към тази дейност и искаме да научим колкото се може повече хора да плетат. Съвсем накратичко, само да покажем, тъй като наистина времето ни свършва. Сега да видим това, което изработихме. Сега, тук обаче, ето разликата е това, което виждате. Наистина една като лента наистина за коса може да се ползва. Това всъщност аз сещам, че ако си изплетем по-дълго, може да си го сложим като дръжка на дамска чанта. Може и колан. Да, може и колан, наистина. Ако нещо го аранжираме с други допълнителни елементи. Тук обаче разликата е, че този вид плетене става доста по-стегнато, нали така? Става доста по-стегнато в сравнение с другото, което видяхме, което се използва цялата ръка. Плетивото в аксесуарите как е проектирано? Чанти, бижута, колани? Много е застъпено. Много в последните години няма водещ дизайнер, който да не включи в своите колекции някакви елементи на плетивото. Долче и Габана в чантите направиха една революция преди години, която се поема от всички. Плетени чанти с много украси, аксесуари. И ние виждаме наоколо тези дебели прежди, които там показаха колежките, всъщност могат да се изплетат и големи чанти. Могат да се изплетат и аксесуари, колани, портмонета, аксесуари за GSM и лаптопи. Всичко, за което всичко, за което се сетим. Много ви благодаря, наистина приключваме. Аз ще използвам още веднъж да покажа това, което направихме днес. Този невероятен шал. На другата маса вече имаме два шала, които също са изплетени с помощта само на ръцете. И за всички почитатели на плетенето, нека на финала да кажа, да следят информацията, която вие съвсем скоро ще предоставите за един конкурс за бързо плетене, така че състезание, което ще е предизвикателство не само за професионалистите, но и за всички любители. Така се разделяме в днешното предаване. Очаквайте ни следващия четвъртък. Хубав ден ви желая!